Деца от Шуменската детска градина Пролет на Дъга дадоха пример за толерантност и диалог между различните етноси. В рамките на проекта Дъга от детски клубове, творчески работилници за културна идентичност, Петът и Лиета поставиха акцент на многообразието от традиции и обичаи. Като истински шеф-готвачи, децата от клуб «Кулинарни вълшебства» посрещнаха своите връстници с бомбони и сладки мафини. Вижте какво сме приготвили със собствените си ръце. Кулинарното пътешествие е социално общуване и интересен начин децата да опознаят различните култури. Всички се справиха чудесно при приготвянето на българска баница, турска баклава и ромска копривена каша, разказа старши учителят Татяна Йорданова. Рецептите се искаха от родителите, записваха се и децата просто настояваха това нещо вкъщи да се повтори. Традициите са основата на културната идентичност, а споделените емоции по време на творческите занимания са най-лесният за децата способ да разберат и приемат другия. Обясни идеята на проекта директорът на детска градина Пролет на Дъга Ивелина Пенчева. Това да бъдем толерантни, да имаме приятели навсякъде е много ценно и ние залагаме тази културна идентичност у децата от малки. Проектът Дъга от детски клубове, творчески работилници за културна идентичност е финансиран от Общински фонд Култура. Издадена е и специална книжка с приказки и традиционни рецепти на различните етноси.